Hello and welcome to Colloquial Bulgarian. Today we'll go through a list of 30 most used verbs. And without further ado, let's get started. First, we have the present tense endings for the third conjugation. As you can see, they are two sets of endings with the vowel a, and with the vowel ya. Am, yam for the first person singular, ash or yash for the second person singular, a or ya for the third person singular, ame or yame for the first person plural, ate or yate for the second person plural, and at or yat for the third person plural. Here we have two verbs as an example. First, we have the verb imam, which means to have. Аз имам, ти имаш, той, тя, то има. Ние имаме, вие имате, те имат. The other example is with the verb to open. Отварям, отварям. Аз отварям, ти отваряш, той, тя, то отваря. Ние отваряме, вие отваряте, те отварят. Let's get started with the list. First we have the verb to pay. Плащам. Плащам само с карта. Плащам само с карта. I pay by card only. To meet. Срещам. Срещам приятел на улицата. Срещам приятел на улицата. I meet a friend on the street. To continue. Продължавам. Продължаваш ли да спортуваш? Продължаваш ли да спортуваш? Do you continue to exercise? To understand. Разбирам. Разбирате ли основната идея? Разбирате ли основната идея? Do you understand the main idea? To eat. Хапвам. Когато нямам време, хапвам нещо бързо. Когато нямам време, хапвам нещо бързо. When I don't have time, I eat something fast. To stop or to quit. Спирам. От утре спирам да пуша. От утре спирам да пуша. Starting tomorrow, I'm quitting smoking. To create. Създавам. Художникът създава картини. Художникът създава картини. The artist creates paintings. To allow. Позволявам. Позволявате ли? Позволявате ли? Do you allow? To add. Добавям. Добавете още сол. Добавете още сол. Add more salt. To offer. Предлагам. Какво предлага заведението? Какво предлага заведението? What does the restaurant offer? To love or to like. Обичам. Елена обича лятото и морето. Елена обича лятото и морето. Елена loves summer and the sea. To buy. Купувам. Купувам си нова тетрадка. Купувам си нова тетрадка. I'm buying a new notebook. To wait. Чакам. Чакам автобуса от половин час. Чакам автобуса от половин час. I've been waiting for the bus for half an hour. To die. Умирам. Умирам от скука. Умирам от скука. I'm dying of boredom. To expect. Очаквам. Тази вечер очаквам гости.
Тази вечер очаквам гости. I'm expecting guests tonight. To get to or to reach. Стигам. Как се стига до Лъвов мост? Как се стига до Лъвов мост? How do you get to Lions Bridge? How do you get to Lions Bridge? To stay. Оставам. Оставам вкъщи, защото съм изморен. Оставам вкъщи, защото съм изморен. I'll stay home because I'm tired. I'll stay home because I'm tired. To pass by. Минавам. Не минавам никога на червен светофар. Не минавам никога на червен светофар. I never run a red light. To announce. Съобщавам. По радиото съобщават, че ще вали. По радиото съобщават, че ще вали. They say on the radio that it's going to rain. To solve. Решавам. Яна решава трудна задача по физика. Яна решава трудна задача по физика. Яна solves a difficult problem in physics. Яна solves a difficult problem in physics. To pull. Дърпам. Дърпам вратата, но не се отваря. Дърпам вратата, но не се отваря. I pull on the door, but it won't open. To have breakfast. Закусвам. Обикновено закусвам късно. Обикновено закусвам късно. I usually have a late breakfast. To have lunch. Обядвам. Обядваме заедно с колежката ми. Обядваме заедно с колежката ми. My colleague and I are having lunch together. To leave. Тръгвам. Тръгваме с колата в 9 часа. Тръгваме с колата в 9 часа. We leave by car at 9 o'clock. To change. Сменям. Сега сменям работата. Сега сменям работата. I'm changing jobs now. To leave behind. Оставям. Оставям документите в офиса. Оставям документите в офиса. I leave the documents at the office. To have dinner. Вечерям. Не обичам да вечерям сам. Не обичам да вечерям сам. I don't like to dine alone. To draw. Рисувам. Тя рисува прекрасно. Тя рисува прекрасно. She draws beautifully. To see. Виждам. Не те виждам. Не те виждам. I don't see you. I don't see you. To enter or to come in. Влизам. Влизам в стаята. Влизам в стаята. I'm entering the room. Okay, that was it. Thank you for your interest. Subscribe to this channel and hope to see you again. Bye.